Ако се чудиш какво ще ти даде обучението тайната на тънките изградени ногти по световен стандарт, ще ти споделя. Ще ти даде възможност да преобразиш своята работа до такава степен, че тя да е достойна да бъде сравнявана с колеги от цял свят. Ще се научиш как да избираш правилно формата на свободния край спрямо ръката, нокътната плочка и работата на твоя клиент. Ще знаеш как да поставяш шаблона за всяка една форма според това какво е най-добре за клиента ти. Ще се научиш как да създаваш архитектура само с няколко движения, без да обръщаш ръка и без сложни добавки. Ще се научиш как да пичваш правилно, без болка. Ще се научиш как точно да изпилиш в рамките на няколко минути, за да придобиеш перфектна визия. И като цяло ще се научиш да създаваш тънки и изключително здрави ногти, без това да представлява стрес за теб. Ако съм те впечатлила и заинтригувала, включи се в последната възможна дата за тази година в град Варна от 9 до 11 декември. Очаквам те, влизай на живовacademy.com.